Какво представлява застраховката? Замислили ли сте се какво е застраховка? Повечето хора виждат застраховката като разход. Повечето хора си казват, защо да дам пари? Ако тази година аз не се разболея или с мен не се случи нещо лошо, аз все едно съм загубил тези пари. Ще ви кажа една история, която описва много точно какво дава застраховката на нашите клиенти. Това е историята за един беден селянин, който живял преди много години. Живота на този селянин била. Всяка година продукцията, която е изкарвал, стигала на ръба, за да може този човек да преживее следващата година. Той не живеел, той виталирал. Той визуално приличал на сомалийско детенце или на еврейски концлагерист. Бил толкова слаб и храната му стигала само да поддържа, той бил като жива мумия, да поддържа неговия жизнен цикъл и за следващата година да се мъчи с своята продукция, своето земеделие. Бил много намусен, бил много негативен, бил настроен неприятно към всички хора, карал се в семейството си. Той човек бил прегърбен от тежестта на живота, постоянно гледал земята и си мислял само едно: кога ще дойде сетния ми час, за да се отърва от всички тези мъки? Защо Господ из един път не ме прати на другия свят, а ме кара всяка година да се мъча като грешен дявол? С какво заслужих това? И един път, докато така се орял и си мислил всички тези неприятни мисли, се случило така, че работото се закачило за нещо. Той си ядъсал, казал: добре, може ли и за всичките мои проблеми, сега е някакъв камък или нещо, обаче като разровил и видял халка. Разровил хубаво и видял огромен съндък. Отворил съндъка и той е пълен със злато. Орача седнал и заплакал от радост. В целия му нещастен живот изведнъж Господ му пращал цяло съкровище. Докато се радва, обаче изведнъж минали едни тъжни мисли пред главата. Как аз ще взема тези пари? И хората изведнъж ще видят аз колко забогатявам, ще почнат най-различни престъпници, мръсници да ме преследват и могат да ми вземат златото. И си казват: знаете ли какво ще направя? Аз ще заровя сега това съкровище. И ако много ми потрябва, в много голяма нужда, аз ще дойда и ще го отровя. И тогава ще го използвам. За първ път орача си заминал от нивата щастлив. От негативен човек той станал позитивен. От мрачен човек станал весел човек. Изведнъж неговия живот се променил. Този човек не бутнал една монетка златна не бутнал от това съкровище. Но това, което се случило, че изведнъж в живота му потръгнал. Изведнъж той започнал да изкарва пари. Почнал да живее щастливо. Станал щастлив човек. Забогатял без да бутни и една монета от съкровището. Станал най-проспериращия селянин не само в областта и в държавата. В един момент този човек дошъл края на неговия живот. Той решил точно преди да умре да сподели на своите деца за скритото съкровище. Им казвал: деца, благодарение на това съкровище аз постигнах всичко това, защото във всеки момент от живота ми то ми даваше сигурността, че каквото и да направя, аз имам нещо за гърба си. И аз така и не се наложи да го използвам. Но го завещавам на вас. Вървете, изровете го и го използвайте както ви искате. Селянин да починал. Погребали го. Неговите деца отишли на оказаното място, разровили и какво да видят? Съндъкът бил празен. Някой преди много години отишъл и откраднал цялото злато. Но сигурността, която имал селянин, го накарала да живее и работи така, че той да преуспее и да бъде щастлив. Застраховките, които предлагаме, дават тази сигурност на нашите клиенти. И нашите клиенти могат да бъдат спокойни, да работят добре, да живеят добре и по този начин живота им става коренно различен. Така че парите, които са дадени за застраховката, са пари, които им дават сигурност и спокойствие. А това е безценно.